Добро утро, колеги! Пак съм аз на реката. Два риболова направих тук петък, днеска е понеделник. Имам около 4 часа да лова. Ще пробвам пак, защото после не се знае кога ще идвам пак. Сега е 8:30, мисля да лова до към 12:30-1. И след това ще се прибирам. Ще пробвам пак от новите места от тук нагоре. И ще видя и още по-нагоре, ако може да видя и други хубави места, че не съм ходил там. И после ще видим как ще бъде. Очаквайте, включват. Толкова скъсан. Това, колеги, ловим ми си на познати такива бъгове. Ето така се нанизва. И ето това е. Правим на първо хвърляне. Ще ги проверим сега, да си тук скром нагоре, нови места. Ох, горе закачихме някакъв клон. Чайте да го правя и после ще се включим. Първата. Едно бебенце. Сега на този път. Красиво бебенце. Избяга. Пичове, не снимам много, защото рибките са древни, имам вече 7-8 рибки. И си пазя батерията просто за нещо по-добро, ако има. Такива ги фащам. Древнички, ама пак има кеф. Много красиви рибки. Така, продължаваме. Ако има нещо по-сериозно, ще го снимам. Колеги, по новите места за момента само педарки. Нищо по-едро. Имам 10 педарки и това е. Реката е хубава, ама нищо по-едро. Може би ще се окаже, че местата, които по принцип си ги посещавам най-често, държат най-много по-едри. Най-много риба като цяло и по-едрички. Защото тук са само педарки от зарибителния материал миналата година. Ама все пак съм дошъл да търся нови места и да проверя реката в този участък. Така че ще си знам за в бъдеще. Продължаваме. Хубаво американче. На хубаво место. Гледайте се стройките.
с стройките, какво са му причинили на воблерите. Това е най-лошото. Хубава американче. Колеги, първа по-хубава риба. Сега ще видя дали ще мога да извада. Ето я. Много хубав балканец. Ето тук го хванах, точно пред мене. Най-бързо. Ето я. Страхотна. Машкар. Ай. Айде. Избяга. Така, колеги, приключвам за днеска. Проверих нови участък.